Аз там ще седа ти, доктора, къде Добре. седиш. Добре, къде ти е удобно седни си. Сега се чувствам добре, не ми пречи работата. Изпитвам още удоволствие. Стига да съм добре, да болните да са доволни от мене. Ти как се чувстваш? Струва ми се, че едва ли ще има някой с удоволствие бих отстъпил на някой да дойде да работи, но младите лекари не идват. Вчера бях при Дървоцони. Вчера бяхме при Леля Милка, Палас Стойна. И са най-рани. Да. Марена от това ще взема мигрен, ке донес, от друга ке донес. Аз съм много доволна от него. Аз съм вече на 88 години. С негова сила съм жива. Да. Много съм доволна от доктора. Да се и тук... Нямам думи да кажа, толкова съм доволна от него. Може да ходи, да идва. Он е по-голям от мен, ето тояга не носа, аз 2 носа. Ама да не носа, нека сега така, да помага на хората. Красиво, честната.